прочитал Хари Потър и философският камък, първата книга от поредицата на Хари Потър на J.K. Роулинг. Принципно съм голям любител на магиосическия свят, също свързано с магията. И затова избрах точно днес на този уникален ден да чета за Хари Потър. Странно колко късоглед може да станеш, когато си невидим, рече Дъмблдор и Хари с облегчение забеляза, че той се усмихва. Тъй, каза Дъмблдор, като слезе от чина и седна на пода до Хари. И ти, като стотици преди теб, си открил очарованието на огледалото Айна Леш. Не знаех, че се казва така, сър. Но предполагам, че вече си разбрал какво прави то. Ами, то ми показва моето семейство. И показва на твоя приятел Рон самия него като отличник. Както знахте? На мен не ми трябва мантия, за да стана невидим, каза Дъмблдор нежно. А сега, сещаш ли се какво показва на всички ни огледалото Айна Леш? Хари поклати глава. Ще ти обясня. Най-щастливият човек в света би могъл да използва огледалото Айна Леш като нормално огледало. Тоест, той би погледнал в него и би се видял точно такъв, какъвто е. Това помага ли ти? Хари се замисли. После каза бавно. То ни показва това, което искаме. Каквото и да искаме. И да, и не, отговори Дъмблдор кротко. То ни показва ни повече, ни по-малко от най-дълбокото, най-горещото желание на сърцата. Ти, който никога не си познавал семейството си, виждаш, станало около теб. Рано